Уважаеми колеги, уважаеми модератори на конференцията, уважаеми заместник министър Йовев. Преди всичко позволете ми да се представя. Казвам се Илиян Свиленов Коцев и съм от град Варна. Имам докторска степен от Института по океанология в направление науки за Земята, като по-настоящем съм служител на Агенцията по геодезия, картография и кадастър, дирекция информационни технологии и пространствени данни, отдел геоинформационни системи. Въпреки че вече не работя в научна организация, аз все пак днес ще изнеса тази презентация в качеството ми на представител на такава. Научната организация се казва Сдружение на геоморфолозите в България, като аз съм член на управителния съвет. Макар и работата ми в агенцията да не е директно свързана с науката, аз продължавам да поддържам научни контакти с колеги от Института по океанология и в частност професор доктор Любомир Димитров, който е научен секретар, и главен асистент Богдан Проданов, с който работим по няколко проекта вече, които включват използването на безпилотни летателни системи за заснемането на брегови участъци по нашето крайбрежие. Настоящата презентация е със заглавие "Възможности за оптимизация на специализираните карти за българското черноморско крайбрежие посредством безпилотно въздушно фотограметрично заснемане". Такива карти, както знаете, предполагам почти всички, да не казвам всички от присъстващите или дистанционно гледащите тази конференция, такива карти се изготвят във връзка с Закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Да започна с следната прелюдия. И как се стигна до тази презентация? Институтът по океанология при Българска академия на науките е партньор на МРРБ в изготвянето на така наречения морски пространствен план на Република България, който е задължение на България във връзка с рамковата директива за морско пространствено планиране, която вече е транспонирана в нашия закон за морските пространства, вътрешни водни пътища и пристанищата на Република България. Важен компонент от разработвания морски пространствен план на Република България е дескриптор взаимодействията между сушата и морета, или така наречените Land Sea Interactions на английски, както е в оригинал на директивата. В геоморфоложко отношение продукти, така да ги нареча, от тези взаимодействия са плажовете, дюните, лиманите, лагуните, клифовете, свлачищата и срутищата по нашето крайбрежие. От тези изброените първите 4, както виждате, са обект на картографиране и обект на документиране и наблюдение, регламентиране на тяхното ползване, защита, пространствена организация на статутите им, така нататък, във връзка с Закона за устройство на Черноморското крайбрежие и съответно наредба номер 1 от 16 септември 2008, която е към закона. Това, де-факто, тези взаимодействия с суша-море се явяват топлата връзка между двата закона, между Закона за морските пространства и Закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Съответно, на екипа, воден от професор Любомир Димитров от Института по океанология, му трябваха данни, за да може да започне работа по този дескриптор взаимодействие с суша-море. Съответно, институцията в България, която е
така да го нарека, основният съдържател на геопространствени данни, специализирани карти и така нататък е Агенцията по геодезия, картография и кадастър. Нещата се съвпаднаха с това, че по същото време горе-долу аз бях привлечен в агенцията и същевременно започнах работа по изпълването с данни на специализираната информационна система, ГИС-базирана информационна система за Черноморското крайбрежие. По едно и също време, както аз работех с колектива от агенцията, така и паралелно моите колеги от Института по кинология работиха по този проблем и имаше анализ на картографските материали на геопространствените данни, които са изготвени към настоящия момент по различни обществени поръчки, различни проекти във връзка с касателство с обектите за Черноморското крайбрежие. Общо взето, те всъщност са два основни източници. Що се касае за сканирани карти, това е директно от сайта на агенцията. Геопространствените данни не могат да бъдат свалени на този момент. Те могат да бъдат разглеждани в кадастралната административна информационна система. Има такъв компонент в КАИС. Основната дейност на колегите се състоява в това да ги свалят тези карти, да ги интегрират в ГИС, да ги геореферират и след това да ги анализират и интерпретират в геоинформационна среда. Като по време на този анализ и интерпретация, както от тяхна страна, така от наша страна, започнахме един друг да си сигнализираме за редица слабости на тези изготвени до сега специализирани карти, като неактуалност на данните към днешна дата, некоректна класификация и картографска репрезентация на брегови участъци и обекти. Друг проблем се явяват некоректно илюстрираните пространствени обхвати на крайбрежни обекти, некоректно изобразени рисунъци и контури или граници на обектите, конкретно на дюни, влажни зони, брегови хидрографски обекти и хидротехнически съоръжения. Колегите от Института по кинология имат изключително обширна и богата геопространствена база данни за обектите по Черноморското крайбрежие, като една от първите инвентаризации на плажовете в България изобщо, още по времето на социализма, е била възложена и извършена именно от Института по океанология, секция динамика на бреговата зона. Това е бреговия отдел на Института по океанология, който не се занимава само с морето, а се занимава и с сушата също така. Така че една изключително богата геобаза данни имат и при тези сравнителни анализи между архивни данни и данните от агенцията, те откриха тези слабости. Също слабости откривах и аз по време на моята работа по специализираната информационна система в агенцията. Като най-актуалните данни, с които де-факто в Института по океанология разполага, това са данни от заснемания и продукти при обработката на данни от безпилотни летателни системи. Но нека на този етап от презентацията да изброя накратко какви са основните предимства на безпилотните летателни системи, по-известни с масовото наименование дронове. Те са иновативни, но сравнително евтини технологии за дистанционно заснемане на брегови участъци, като дават далеч по-добра пространствена и времева разделителна способност на геопространствените продукти и получените от тях данни. Могат да се извършват облитания по заявка почти по всяко време, стига метеорологичните условия да го позволяват. Няма го този проблем с контаминирането на изображенията с облаци, както е при високорезолюционните сателитни изображения. Няма нуждата от пилот, вдигане на
въздухоплавателно средство, нали, което да е пилотирано във въздуха, улеснено изследването на труднодостъпни участъци, в случая свлачища и клифове визирам, далеч по-ниски разходи за полева работа и редуциран брой необходими човекодни. Този метод за безплатно фотограметрично заснемане има много предимства пред традиционните полеви методи, като тук е етапа накратко да поясня каква е методиката на заснемане. Наред с интензивното развитие на дистанционните методи и дигиталната фотограметрия, приложението на безпилотните летателни системи представя едни отлични възможности за високоточни измервания на нашата черноморска крайбрежна зона и за наблюдаване и проследяване на процесите в контактната зона суша-море. Също така за идентифициране и картографиране на обектите, които са с абразионен, акумулативен и техногенен генезис. Много от тях и често трудно достъпни. Институтът по океанология при Българска академия на науките във Варна и в частност секция динамика на бреговата зона извършват ежегоден мониторинг на изменението на бреговата линия, анализират се процесите на гео- и морфодинамиката в крайбрежната зона, геосистемните връзки море, река-море, суша-море, бреговите наводнения, щурмовите събития и техния морфоложки ефект върху пространствената структура на Черноморското ни крайбрежие. Световно възприетата методика за фотограметрично заснемане с безпилотни летателни системи е успешно приложена и доразвита за картиране на българското Черноморско крайбрежие в изпълнение на горespоменатите задачи по различни програми и проекти, в които участва Института по океанология или ръководи Института по океанология. На ето тази графика ще видите, на тези таблици са представени заснетите брегови сектори към декември 2019 година, чиято сумарна стойност се равнява на около 32% от бреговата линия. През текущата 2020 година усилията за заснемане са съсредоточени върху новите хидротехнически съоръжения и ерозионно-абразионните клифови участъци по Северното българско Черноморие, като към ноември 2020 година вече са заснети повече от 42% от дължината на нашата брегова линия. Това е наистина доста успешно като реализация от 2018 година до този момент. В следващите слайдове са представени отделни етапи при заснемане на Черноморското ни крайбрежие, като разбира се, преди да се пристъпи към облитане, задължително условие е получаването на разрешение от Гражданска дирекция, Гражданска въздухоплавателна агенция към Министерството на транспорта, информационни технологии и съобщенията. Както вече бе споменато, целта при изследванията в контактната зона суша-море е картографирането на динамични или силно изменчиви форми и обекти, което изисква и сантиметрова точност при генерирането на дигиталните продукти. Именно високата точност като приоритетна цел налага използването на предварително поставени опорни и контролни геодезични точки. Контролните измервания са направени с RTK GPS приемник High Target V90+, осигуряваща достатъчно висока точност на координатите посредством сертифициране RTK мрежа в България. Постигнатата точност в хоризонтално отношение от 2 см и точност по височина от 3 см гарантират високата пространствена резолюция на проведените заснемания. Тук на този слайд са представени използваните безпилотни летателни системи, с които е заснемано Черноморското ни крайбрежие, и при двете системи, едната от типа Quadcopter, другата от типа VintraVTOL, който е като самолет, като малък самолет.
Така, при тях изследванията са провеждани отново в RTK режим на позициониране с постигната максимална точност от 1,5 см по вертикала и по хоризонтал от 1 см. При подобни специализирани изследвания това е много важно да се спомене, особено на водната линия. Поради специфичния характер на дроновете се изискват оптимални хидрометеорологични условия. Тоест достатъчно слънчева светлина, слабо мътни прозрачни морски води, скорост на вятъра под 5 метра за секунда и вълнение под 0,5 бала. Именно това е причината по-голямата част от заснеманията да са в периода от ноември до май 2018-2019 година. Основните софтуерни продукти, използвани за обработката на и фотограметричния анализ на заснетите изображения са Agisoft Photoscan Professional, Pix4D Mapper и Global Mapper, което позволява сравнимост на резултатите и изолиране на статистически грешки чрез анализ и интерпретация на получените данни. Условно процесът може да се подели на извличане на характеристики, съчетаване на характеристики, групово фрагментиране, генериране на 3D облакоточки, реконструкция на повърхнина, визуализация на дигиталните резултати. На графиките са представени пример с първоначално генерирани облакоточки, както и част от процедурата по ръчно отстраняване на неточно позиционирани точки, т.е. на грешни такива. Като на следващият слайд са показани са крайните продукти от анализа и обработката на данни от дроновете. Като при картографирането на форми и обекти по Черноморското крайбрежие високата резолюция на изходните данни е водещ фактор за акуратната делиниация на елементите. Представени са примери с резултати от едно от последните ни изследвания за Северното Черноморско крайбрежие с основно участъци с акумулативни форми, плажове с дюнни комплекси, като при устието на река Батова или плаж Албена Кранево, района на Крапец, района на Шабла и други такива. Дигиталният модел на повърхността и на релефа е с хоризонтална резолюция от 5 см на пиксел. Другият основен резултат е дигиталната ортофотомозайка с резолюция от 1,2 см на пиксел. Съвременните фотограметрични софтуери предлагат генериране на 3D фотореалистичен модел или така наречения tiled модел на английски. Напоследък именно тези модели са в основата на правилната триизмерна интерпретация и идентификация на формите на релефа обекти в силно динамични среди като бреговата зона. Позволете ми на този етап от презентацията да се върна към споменатия в началото открити от колективното Института по океанология неточности в геопространствените данни и специализираните карти за Черноморското крайбрежие от Агенцията по геодезия, картография и кадастър. Тези неточности ще ги илюстрираме с 4 примера. Първият пример е за крайбрежната алея първа в град Варна. Така, ето този участък с един мост, който съществуваше до към края на 20 век, началото на 21 век, е погрешно класифициран като морски плаж. По данни от безпилотни летателни системи могат да бъдат коригирани такива грешки, да бъде направена по-коректна класификация. Като на първо място от съвременното ортофотоизображение се личи, че този мост под номер 4 вече не съществува. Колкото до този плаж, така наречения рибарски плаж запад, значи може би има вече повече от 20 години, както той не съществува поради спецификата на морфодинамичните процеси в тази част от Варненския залив, който доведе до неговото изчезване.
изобщо проблемите с бреговата ерозия в силно обременените и урбанизирани участъци са доста сериозни, затова е нужно да има редовно наблюдение на тези процеси и една доста по-оптимизирана периодичност на картографирането и изготвянето на специализираните карти. Така, втория пример, който сме дали, това е за района на Крапец, за плажа с дюните комплекси, който е на север от село Крапец. Значи на специализираните карти, ето тук, всъщност ето е това, което е с червената щриховка. Това на специализираните карти, както и в кадастралната административна информационна система, е дадено като плаж. Така, нека обясня. Така, това тук, което се вижда с оранжевия пунктир, това е основата на клифа, на скалистия участък. Това по-нагоре с червения пунктир е ръба на клифа, т.е. горната част на клифа. Плажа е даден, че е горе все едно на платото, като това нещо е грешна класификация, просто няма как да съществува плаж отгоре на клифа. Това е просто някакъв абсолютен нонсенс. Макар че когато си говорим стриктно в сферата на бреговата геоморфология, е възможно да съществуват дюни, но просто плаж като такъв няма как да съществува. Има мигриращи дюни, които поради спецификата на еловия пренос могат да мигрират. Наистина, да, при нисък клиф могат да мигрират, но това нещо няма как да бъде класифицирано като плаж. Просто грешка е на екипа, който е изготвил картите за Агенцията по геодезия, картография и кадастър. Третия пример касае коректността на контурите и рисунъците на изобразените обекти. Ето това е класификацията на едно ортофото изображение в комбинация с цифров дигитален модел на земната повърхност, които са оверлейнати, насложени едно върху друго, и на тази база е направена карта на видовете дюни, на влажните зони и на хидрографските обекти в обхвата на Батовския плаж. Това е част от плажа Албена Кранево, точно частта, която е пред поддържания резерват Балтата. Ето може да видите колко генерализирани и доста, как да го нарека най-меко, доста агловати са контурите на бреговите обекти, докато в реалността, специално за дюните, те имат по-овални форми, няма такава начупеност на контура, която е получена най-вероятно поради заснимането на терен с геодезична апаратура и после последващата интеграция на данните в специализирания софтуер, с който работят колегите геодезисти. Тук е предимството на дроновете, наистина на продуктите от дроновете, за това, че може с изключително висока прецизност и изключително висока точност да бъдат доста по-коректно изчертани контурите в пространството на обектите, които са дюни, плажове, влажни зони, лимани, лагуни и така нататък. Безспорно много по-прецизна може да бъде самата картография, може да бъде доста по-прецизна на базата на такива данни.
И последният пример, който ще изобразим, това е за новоизграденото рибарско пристанище при Черноморец. Както виждате, в кадастралната административна информационна система КАИС на Агенцията по геодезия, картография и кадастър, както на специализираните карти, те са доста не са доста стари, но са неактуални към днешна дата. Това ново пристанище не е изобразено. С безпилотните летателни системи много по-бързо може да се отреагира и да бъдат заснети и последствия изчертани границите на такива пристанищни или хидротехнически съоръжения. Така, тук е моментът да обърна внимание на аудиторията на последните промени в наредбата към Закона за устройството на Черноморското крайбрежие, наредбата, която третира изготвянето и приемането на специализираните карти и регистри за обектите, бреговите обекти. Така, едната важна промяна, която е от това лято, от юли месец, това е, че в теренните екипи по заснемане на пясъчните дюни вече задължително трябва да има от една страна ботаник, фитоценолог, от друга страна трябва да има експерт по брегова геоморфология. Това е нов момент, че вече включваме и експерти от направление науки за земята и експерти от направление биологически науки, които наравно с геодезистите да извършват задачите по картографиране и определяне на дюни. Втората важна промяна е, че в комисиите, които се съставят на ниво Служба по геодезия, картография и кадастър за приемане на специализираните карти и регистри, вече трябва да има представител на Българска академия на науките от институтите, чието дейност е в областта на географията, геологията, океанологията, биологията и екосистемите. В тази връзка, тъй като службите, които трябва да приемат и да одобряват такива карти с такива комисии, това са службите в Добрич, Варна и Бургас. В случая Института по океанология чисто в пространството е най-близко до тези три областни града, да не казвам, нали, че самия Институт по океанология е във Варна. Във Варна има служба по геодезия, картография и кадастър, която е натоварена с такива дейности. Така че вече се начерта и пътят на науката да вземе своето участие и да оказва контрол върху качеството на тези карти и регистри. Така, какви изводи и препоръки могат да бъдат направени от наша страна по повод на изказаната в настоящата презентация проблематика? На първо място, считаме за необходимо да се разшири тематичния обхват на Закона за устройството на Черноморското крайбрежие и наредбата към него, като да бъдат включени и обектите на ерозионната, абразионната и свлачищно-стручната брегова морфология в техния тематичен обхват. Такива са абразионните клифове, свлачищата, стручната, ерозионните долове и други. Тъй като има трайна тенденция за увеличаване на сумарната дължина на бреговата линия поради изграждането на нови хидротехнически съоръжения, брегозащитни такива и пристанищни такива, както и с изкуствени плажове, е необходимо периодичното наблюдение и картографиране на новостъпилите изменения. Тоест, трябва да има периодично, доста по-начесто, отколкото е в момента, заснемане на самата брегова линия. Да не говорим, че бреговата линия като такава е изходен контур за делиниацията на зона А по Закона за устройство на Черноморското крайбрежие, а без зона А няма как да бъде
няма как да бъде определена и зона Б. Самата брегова линия е интегрален обект, като тя включва както бреговите форми от акумулативната морфология, така и тези, които са от ерозионната морфология. Така че няма как да има цялостна брегова линия без да бъдат включени и тези участъци, които са с абразионна, свлачищна и срутищна морфоскулптура. Просто няма как в момента, както е закона, един вид се работи на парче. И оттам и тръгват и проблемите с делиниацията на тези зони за пространствено-устройствена защита. Така. Следващото нещо, което считаме за необходимо да бъде изготвена национална програма за картографиране и мониторинг на природните обекти и хидротехническите съоръжения в обхвата на българския Черноморски бряг с съпътстваща методика за това. Колкото до самото Министерство на регионалното развитие и благоустройство, смятаме, че е необходим тесен контакт и споделен оперативно съвместим обмен на данни между Агенцията по геодезия, картография и кадастър и дирекция геозащита и благоустройствени дейности при Министерството, които поддържат специализираните карти и геопространствените данни за абразионните, ерозионните и свлачищно-срутищните процеси в обхвата на българския бряг. Просто пристиковка между тази дирекция и Агенцията по геодезия, картография и кадастър могат двете парчета, съответно за акумулативната морфоструктура и акумулативната морфология по брега, тези плажове, дюни, лимани, лагуни, да бъдат съчетани данните с тези за ерозионната и абразионна морфоскулптура. Изброи ги няколко пъти в настоящата презентация. Когато се съберат двете неща, вече оттам нататък можем да си говорим за интегрална брегова линия и оттам нататък може да си говорим за една коректна делиниация на зони А и зона Б. На зони А и Б. Извинявам се. Така, това е списък на публикуване до момента, да излезе към настоящия момент научни публикации по темата от страна на колектива, който е съставил тази на настоящата презентация. Искам на този етап да направя следното изявление. Това е, че изказаните в настоящата презентация мнения от страна на авторите отразяват тяхната, т.е. нашата лична позиция. По никакъв начин изказаните от нас мнения не следва да бъдат интерпретирани като мнение на представляващите от нас научни, професионални или административни организации. Ето това са нашите контакти. Благодаря за вниманието и се надявам до година вече тази хубава конференция да се състои по нормалния начин, а не с записване на видеа, с дистанционно участие и така нататък. Просто тази ситуация с COVID-19 ни хвана всичките неподготвени. Пожелавам ви един приятен и успешен ден и до нови срещи. Благодаря за вниманието.